Значи личната ми карта не разрешавам да я снимате. В момента да снимам как ми снимате личната карта. Значи в момента... Така. Ако обичаш, искам значи, имената на то, който ми записа и личната карта. Искам имената... Искам имената... Тук съм, не съм излязъл от колата. Искам имената на този, който ми записа личната карта. Той ми снима личната карта, искам имената му. В автомобила съм. Искам имената на този, който ми снима личната карта. Снимам и личната карта, искам си имената на този, който ми снима личната карта. В автомобила съм, не съм излязал. Сега искам имената на този, който ми снима личната карта. Това са ми личните данни. Значи видях как вън снимах ти личната карта. Това са лични данни. По новия регламент мога да съдя държавата заради вашите действия. Абсолютно незаконно ми снимах ти личната карта. Полицията без му... администратор на лични данни. Разбира се, но не е въпрос не господин. Господина, и не по този начин. Има... Няма значение. Аз съм наясно с закона. Това е абсолютно незаконно в момента, което се извърши. Абсолютно незаконно. И разбира се, ще има и последствия. Няма никакъв такъв вариант. Държавата, лични документи са собственост на държавата. При изтичане на срока ви се връща. Разбира се, но личните данни са наши. Никой няма да използва чужди. Не говорим за личната карта, разбира се, че собственост на държавата, но личните данни са наша собственост и без наше разрешение по новия регламент е абсолютно незаконно да бъдат снимани. Едно е полицейска проверка, друго е снимане на лични данни от личната карта. Господине, беше ви разпоредено... Аз съм излязал от колата. Да седнете в автомобила и да... Господин Башалов, влезте и не съм Башалов. Не съм Башалов. Добре, Кръстник. На кой ще купувам костюм? На булката. Влезте... Влязал съм в колата. Пускайте да отидем и да окараме да се подбираме. Какво занимаваме с глупости тук? Пазен колан, пътници също. Бил майката. И вие ако бяхте да станете толкова полицай и следа да тръгнете, нямаше да има един Добре, са това е абсолютно незаконно да ограничавате правата при положение, че момчето му се пикае. Утре като има заведен иск срещу държавата, ще се сърдите. Полицейска проверка. Разбира се, с ваше разрешение би трябвало да дадете разрешение. Никой не е казал, че ще... Значи ние не правим протест, ние не скачаме срещу вас, срещу закона, ние не скачаме срещу вас. Ние протестираме във ваша полза като цяло. Ние извършваме проверка, никой не говори за протест. Ма това проверката пък абсолютно нищо общо няма с протеста, така ли? Има във връзка с установените нарушения. Кои установени нарушения има? Колегата ги записал в момент. Значи, когато нас спряхте, нямаше никакво нарушение. Вие са били установени последствия. Дори не идвам да напредесна тук от тяло. Някой багажничка проверихам, някакво протестам. Добре, сега тази кола защо не я проверяете? Таз. Както виждате, има колега там, който спира абсолютно всеки ден. Да, записвам дори. Записвам дори как ги спира. Те всички ти са от вас, не са проверявали. Да, това че ми пиша така.
виждам каква е причината. Актовите се пишат за установено. Да, но не виждам каква е причината да има един телефон да ме снима, една камера да ме снима, да ме снима. Да, но не виждам каква е причината да има нещо притесняваме колегата, че извършва проверка с тази сега, че и толкова. Не мога да седна и ти кажа, защото съм на пикае. Не ми пикае, защото. Не, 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 не. Ще извършиш. Какво ще извършиш? Съм претикал гърдиката. Проверката няма да се спикава. Не, остави на място. Аре, сега тръгваме. Ами не бе, пикай ми се, аз имам проблеми на място. Не мога да трябва. Пикай ми се, ти един час оказа. Ума и тръщи, ако снимам. Ти бах ти глупостите. Техническо време. Нямаш постоянен противопазен клон. Аз има. Всички имахме постоянен клон. Поне аз. Не съм човека, не ми е помилил, ако за помилил. Ай, сега. По-добре да свършам по-бърда. Чува да тръгваме. Че след 2 или 3 дена нямаш право да отжалваш. Че с приказки. Виждате? Половин час надържат тук да ме занимават, да напроверят какво, не проверят толкова, аз не мога да разбера. На момчето му писаха акт, за дето ми била пукната личната карта, фалшивите лични карти, които издава Република България, били са счупили. Разбира се, че са чупят, след като са фалшиви. Така, писаха му някакъв акт, още, общо взето, абсолютна репресия срещу правата на българския народ да протестира. Но това няма как да ни спре. Няма как да ни спре. Разбира се, че няма да ни спре. Защото имаме право да протестираме. В момента това е абсолютно недопустимо за една европейска държава и този запис ще бъде пуснат в европейските медии. Този в момента го гледат. Първо, че го гледат
няколко италиански и австрийски медии, които ще го покажат в Европейския съюз, за да може да види как се репресират протестиращите, когато... Ето, виждате, момчето от половин час иска да отиде да се изпикае и не му разрешава да отиде да се изпикае. Значи колкото по-бързо колегата напише акта, толкова по-бързо ще тръгне. Добре, как е възможно да не му разрешите да отиде до туалетната? Аз това не мога да разбера. Как това е нормално ли според вас? Разбира се, полицейската проверка е едно на ръка. Аз съм наясно с тия работи, аз съм завършил право. Господина е обявен за издирване и се хукне и се тръгне. Няма да се тръгне, има ти, виж колко служители може да дойде с някой с него да отиде. Някой с него, да? Сега има едно искане от организаторката на този протест. Доника Мангова, която е... Няма да ходим, няма да ходим на този протест. Ще дойде до пътния възел от Петровичка. Тя уведомила. Ние не отиваме на протеста, заминаваме се. Нейната молба е да не участвате в този протест и съответно ние ви разпореждаме да не участвате в този протест. По нейно искане. Тога ние можем да даваме оценка на протестите. Разбира се. Ние не сме страна, така че... Сега. Не си го изкарате на нас само. Не си го изкараме, ама наистина да не му разрешат да отиде до туалетната, това не е човешко. Не е хуманно. Сега, разбирам, нали, полицейската проверка няма право сега, да излезе. Имате много служители, които могат да отиде. Да. Важи единствено само за вас. Другите могат да отидат. Могат. Сега поне... Така е, колега. Али, стил сега, да, смисъл се заведе. Човека му се пикай, ви направо... Аз какво казах? Да го оставя. Не остави, че бе се. Пикай му се, не става просто за нищо лошо. Пак относно това, дали имам право да снимам, защото ние сме издаващи тези документи. Да, така е право. Но аз пак имам право да знам кой ги снима. Това само иска. Значи документирахме единствено това, дали има счупване. Нищо повече. Да. Okay. Не, аз не съм искал, не съм казал, че няма право. Имам предвид, че имам право да знам кой е ви записал. Но като цяло това е. И сега, получих някакво разпореждане. Така. Не иска ли да участвам в протеста на политическа партия Единство, или как се казва? Разбира се, че никога няма да участвам в протест на политически партии. Организирани или така наричани организирани от политически лица. Сега, както виждате, доста време вече стоим тук. Полицията се занимава с най-големите престъпници на България, тези, които искат да протестират. Най-големите престъпници на България обаче са на свобода. Те никога не са обвиняни, никога не са били осъждани. А бройката на полицаите в България на глава от населението е едно от най-високите в целия Европейски съюз, дори най-високото в целия Европейски съюз. Но както виждате къде се мобилизира полицията, не на правилните места. Разбира се, тези момчета нямат вина, защото те изпълняват заповеди. Изпълняват заповеди и един ден те ще получат правилните заповеди, за да могат да се постигне нещо в тази държава. Сега, ние нямаме право да им се сърдим, въпреки че ние протестираме в тяхна полза, за тях, за България, за бъдещето на децата, ни, не деца, намо нашите деца, ами и тяхните деца, защото ние не сме ние и те, а ние сме ние. Би трябвало да сме ние. Но някакво явно има за цел да се получава разделение в отделни групи от населението. И затова виждате, че те настройват една част от населението, които са на работа към МВР, срещу останалата част, която търси благоденствие и справедливост не само за себе си, но и за тях. Знаете, че не успяхме да затворим магистралата тази седмица, но това нещо няма да бъде. Това не е последното. Това не е крайна последната дума. Няма да се борим, както съм казал. Имаме нужда от мирна борба, без оръжие и без сила,
за да не прегаряме и за да може да продължи дълго. Бърза те това целят, провокация и спачкане на протестите, удискредитирането им. Но ние няма да се поддаваме на провокация, тъй като ние имаме вече достатъчно опит с протести и знаем какво искаме да постигнем. Ние не целим политически пиар, както повечето от така наречените организатори. Ние сме против всички партии. Ние не искаме отрочетата на Държавна сигурност да ни управляват. Дали ще се казват ГЕРБ, БСП, ДПС, Обединени патриоти, те всичките са едно. Държавна сигурност и Българската комунистическа партия. Ние ще продължаваме да организираме граждански акции, граждански протести, гражданско неподчинение, докато ни постигнем целта, за която сме тръгнали. А тя е да живеем в едно чисто и свято отечество, чисто от тези, които го ограбиха, тези чисто от тези, които го напоиха с кръв. Да ли обиш на протеста случайно, да агитираш хората, да разделиш парите от Бойко? Еми да. Така. И сега, четох някаква статия миналата седмица, от която беше абсолютно комична. Тя гласеше, Бойко бил прачил операта на протестите, ама аз как точно мен прачи, при положение, че аз го разкрих, че е лежал 8 месеца в затвора Панкрат в Чехия. И сигурно и затова ми е поръчал да му направя пиар, че е лежал в най-тежкия чехословашки затвор, заедно с кръстика на мафията. Или може би поръчителя на моето убийство, което за мен няма абсолютно никакво съмнение, че това е лято цъпотък, това цъпотъка да ме убият. Това беше по поръчка на правителството на Бойко Борисов. Той ме бил пратил. Не, аз се боря с този човек и ще се боря до края, защото този е един престъпник. И хора, и фалшиви медии, които пишат по тази тема, явно не са запознати с дейността ми, както и се противоречат, тъй като самите те имат статии, които става ясно, че аз обвинявам Бойко Борисов в много тежки престъпления, както и включително и опита за убийство срещу мен, включително и това, че е лежал в затвора Панкрат в Чехословакия през 1991 година с Иво Карамански. Сега, борбата не е приключва. Това е само една битка. Разбира се, ние ще си вземем полука от нея и другата седмица няма да обявяваме предварително къде ще затваряме и какво ще затваряме. Защото България ще пребъде въпреки всичко. Виждате, че голяма част от гражданите не хаят. А пък служителите, които са натоварени за изпълняването на закона, не само че не хаят, ами и се обръщат срещу народа си. И дори да има светлинки в края на тунела, когато знаем за някакъв случай, когато те свалиха каските във Варна и в Перник, това бяха едни инциденти, за които последствие служителите, които го направиха, получиха дисциплинарно уволнение. И по този начин заплашиха останалите полицаи да не се солидаризират с протестиращите, защото това не е изгодно на тези така наречени управляващи. Но тези управляващи са нищо повече от една сган, крадлива сган, която следва да изтече в канализацията, където и е мястото, и което трябваше да стане още през 90-та година. Но тъй като това нещо не стана през 90-та година, ние ще го искаме сега. Лустрация за всичките лица, които са участвали в управленията на държавата, включително и тези, които са заемали депутатски места от управляващите партии, които са едни политически халимилиони, които не са в една партия, утре в друга, но винаги са в парламента. Загледайте се в лицата им, загледайте се в историите им, всичките до един са рожби на Държавна сигурност, всичките членове на Българска комунистическа партия, всичките с една антикомунистическа риторика на уста, но всъщност те са рожби на комунистите. До един, ако трябва ще ги изброя, Бойко Борисов се отказа от пожарната, от любимата си пожарна, за да може да постъпи в Българската комунистическа партия БКП. Член на БКП е Бойко Борисов. За БСП някакво да говорим, дъщерната партия на БКП, държавна ДПС, агент Доган, също агент на Държавна сигурност, Каракачанов, агент Иванов, често главно на Държавна сигурност, по политическата диверсия, именно лицата, които са докладвали, че техните колеги ще пътуват в чужбина, че имат техни роднини невъзвръщенци,
за вицове срещу режима, когато са ги вкарвали по Белене. Волен Сидоров е редактор на работническо дело, писавам статии за работническо дело. Как се ставаше едно време за редактор на работническо дело? Само един некомунист да имаш в родата си до трето коляно, никога няма да бъде журналист, камо ли редактор на официоза на комунистите, работническо дело. Освен това, другия пък, Валери Симеонов, който вече подари се оставка, но постави неговата любовница, някакси некомпетентна журналистка от СКАТ на негово място, но Валери Симеонов всъщност е син на академик Балевски, Живков министър, член на президиума на Народно събрание по време на българска, по времето на тоталитарния режим. Така че всичките са рожби на Българската комунистическа партия и на Държавна сигурност. Затова ние вече не искаме оставка, искаме смяна на политическия елит, лустрация и тези хора да изтекат в канализацията, да не могат да участват в обществения живот на Република България. Защото България е една свята страна, е една свята земя, за която, за чието освобождение и за чието, за бъдещето на народа и много хора са проляли кръвта си и са дали живота си, за да можем ние да имаме едно нормално и светло бъдеще като свободна държава, но ние в 21 век, 130 години след освобождението ни, все още не сме свободна държава. Все още не сме свободна държава и отново и сме под колониален режим абсолютно по всички, по всички категории, във всички области на обществения живот. България е нищо повече от една колониална държава, която се подчинява на чужди интереси, в която се прокарва чужда външна политика и чието институции работят за външни сили, получават чуждо финансиране и се отчитат пред чужденци. Аз съм против това нещо. Разбира се, аз съм против и замененето на едното робство с другото. Разбира се, турското робство и руското робство не са еднакво, не са също робства, както и американското. Затова България трябва да е независима държава и да следва единствено собствените си интереси. Собствените си интереси, интересите на българския народ, интересите на децата, интересите на българите в чужбина, които милеят за България и които искат да се върнат в държавата си, но нямат възможност, защото те казват: ние искаме да се върнем в България, но ако ние се върнем в България, ние пращаме всеки месец от тук, от нашите заплати, пари за нашите роднини в България, за да могат те да се издържат. Ако ние се върнем в България, те казват, че трябва всички заедно да почнат да гладуват. Затова ние, за да си върнем интелигенция, трябва първо да осигурим едно нормално съществуване за тази интелигенция, поле за развитие, защото тези високоинтелигентни хора, тесни специалисти, работят за чужди компании и подпомагат добавянето на стойност към брутния вътрешен продукт на други държави, а не на България. Аз многократно съм казал, че в България трябва да се създават местни марки, трябва да има двойно данъчно облагане за чужди и местни инвеститори. Трябва да има и прогресивен данък, по който печели повече, той да плаща повече. Както е във всяка нормална държава. А не всички, цялата хазна да разчита на бедния български народ, защото големите компании между търговски вериги, те имат двойно счетоводство, черно счетоводство, което се толерира от държавните органи срещу едни огромни рушвети, които влизат директно в партийните каси и се използват в предизборните кампании. Това е... Да. Колегата е констатирал нарушение, че не използвате безопасна реклама. Бях с колани, има свидетели, имам запис. Значи това е също много секционарно глава с фиш. Ако искате, ако не сте съгласен с главата с фиш, трябва да се ставя акт. Там не пишете задържението. Ще попишете ми главата с фиш. Пишете фиш, фиш. Фиш, добре. Така, чухте. Чали да ми пишат фиш. Значи 5 пари не давам, по-шали да ми пишат. Да са абсолютни смешници. Ето ги, лицата им. Ще бъдат показвани после. Ще бъдат разпространени с имената им навсякъде. Защото това са едни национални предатели и просто нямат работа в тази полицейска работа, тъй като
полицаите следва и изпълняват закона, както в една нормална държава като Великобритания. Една майка с деца спокойно оставя детето си на полицая отпред пред магазина, за да го пази. В България кога това нещо ще се случи? Никога. Защото в България полицаите и имиджа им и самосъзнанието им е, че са мутри, че работят за най-силната групировка в България, а не за закона. Това е разбирането на българските полицаи, което е грешно, гнусно и следва да бъде променено. Единствено, чрез чистка в тази структура може да се постигне такъв резултат. Сега, това е положението. Виждате, това е положението в нашата родина. Щали да ми пишат фиш и мога да ви кажа, че 5 стинки не давам къв фиш и ни пишете смешници. Вие сте едни предатели. Мога да си пишете каквото си искате. Предния път ми написаха акт. Днеска ми пишат фиш. А пък аз ще им пиша. Ще им кача снимките на всичките смешници. За да могат да бъдат лесно разпознаваеми. И да могат да бъдат сочени с пръст, както би трябвало да се постъпва с едни национални предатели. Разбира се, един ден, когато дойде една нормална власт, когато освободим държавата, ще бъдат натикани по килиите, по затворите и по зоологическите градини. Това е което мога да кажа за сега. Но ние няма да се предадем, защото зад нас е България, а пред нас са предателите. Тези лица, които ни гледат с каменни лица, и изпълняват заповеди на един национален предател. Един буклук, който ще бъде изчистен и излъскан като едно масно петънце и ще бъде изпран с умекотител. Защото няма място този крадец, сикаджия, тази мутра, този охранител на Тодор Живков, този охранител на царя, който щеше да оправя България за 800 дни. Само че оправи себе си за 800 дни и си получи всичките им очи. Дали сте ми карта сам? Описание на Моля? Еми като са фалшиви, ние това вина имаме. Ние плащаме сума ти пари за лични карти. Един път, втори път, трети път, четвърти път лична карта. Трябвало да има Евросъюза, като тези табелите на колите 10 пъти ги сменихме, накрая се чупат. А ние вина нямаме. Тя имаш колан. Не всички бъде. Ма тя беше с колан, как му е такова нещо? Трябва да е закопчан, колегата ми сега. Колегата. Ако имате някакви възражения, трябва да си... Пишете каквото искате. Не каквото искаме, аз запитам. Вие точно пишете каквото искате. Не каквото искате. Ти ма видя, че аз съм с фиш. И ти начин имаш проблеми с фиш. Ще ви съставим мак. Да, ти глупостта, братче. И сега, що стоите тук, че се работа мрели от студ, сега дай хората да се попадат. Като не ви харесва работа, работите нещо друго. Ма те могат? Ми не могат. Аз съм цяло запомнен. Той ми каза, че аз съм била без план. Човека рентгена. Само съм 30 дни, так. Те даже не видяваме, че ги смучат пръст. И кое се ме знае? Дворът се е запутен, айде. Айде, лапо. Аз съм сега приметнала с Гаго. Айде, че много ми интересно. Как са на тосно ме? Ах,
Аз съм свидетел, че беше с колан. И аз съм свидетел. Разбира се, че съм свидетел, че беше. Аз тъкмо той викам, че две патруги карат зад нас, трябва да съм без колани. То трябва малко срам да спиш чак на дамата. Ама то срама не е за вас. Имунизирани сте. Колана стои тук в кучава. Ви в момента, в който разкарате и искате лично стане, аз се пускам колана да мога да се скарам до колите. Не видимо е. Положение, че не съм го извършил, към нарушение, аз разбира не съм го извършил. Дай да събоим гащите на най-бети си, не. Еми точно те излиза. Аз не мога да се скарам лично данни, без да се скарам до колите. Не бе, човек, не се досвай. Сядай, слушай, бе, сядай, бе. Ще им изкараме лицата и имената спокойно, виж, те ще видят. Не трябва да ви се обада МВР-то, че карате без колани. И да ви се става такт. Еми, пак аз съм возил без колани, не да карам. Аз съм бил возил без колани, а пък бях без колани. Еми да, ама стига на моя гъст. Давай, акто и дето той му се сторил, ама он е казал, рикал, давай. Не стига. Хора се успокоя. Утре ще го видя без колан и ще обада и ще каже, ето лицето, което ме спря преди. Една седмица ще возих без колан, той е също без колан. Да се вози патрул. Ма чакай бе, тя с колан, аз нали всички бе... Аз всеки ден ги виждам тези господа. Ще ги барна някъде да говоря по телефона или без колан и веднага звъня и казвам, даже ще снимам. Еми... Много ясно. Ма не да ми кажете, че на черен прозорец, той откъде от този ъгъл или от този ъгъл погледна? При положение, че той колана ми стоя, аз някъде си звал. В момента гледат 1000 човека на живо, само да ви кажа. Каче? Какво става, друже? Бях с колан. Разбира се, че беше с колан. Това е полицията в Сливен. Да бе, да бе. Ще се обада, като се поведа. В принцип не е правилно, защото за той, за което сме тръгнали, ние го искахме. Добре, ай като се върнеш, ще се обадя. Да. Съгласен ли си? Виждате резила на полицията. Един резил. Абсолютно е срам. Срам за пагона, срам за хора, срам за закона, срам за всичко. Срам за честта на пагона и срам за България. Значи, когато работиш на заплата 700 лева, ти взимаш 500. Тръгнеш да правиш бизнес, тък му го развиеш, слагат ти ръка върху бизнеса. Няма, те не оставят... Аз ще да обясня, че хората е място, но дълга е ме да пишат несъществуващи. Да изпълняват заповедите. Няма лошо, това е хубавото, има работата, обаче не е... Не, да изпълняват закона, има работа, не да изпълняват заповедите. Виждаш, ме мога да не му бърши... Ако заповедите са незаконни, те не трябва да ги изпълняват. Има норма, рази мъжете. Сега на дамата и се ходи до туалетна, не? И ние няма да пуснете. Приключвам, че две приключвам. Може да излезе госпожата. Да. Ако си ти мъж, виж ще дойде до нея, това е кавалерско. Може да излезе от колата? Може да, може да. Благодаря. Ще ми някой кола ще го пусне. Можете ли неща да ме учите? Ще подпишете ли акта? Не, няма да го подпишем. Казват ли? Да, така. Разписка за акта. Разбира се, разписка ще иска. Да, се разпишете. Да. Не е задължително. Два свидетели се подписват, трябва да сте длъжни да и връчите акта. Аз ще и връча акта, след като подпишете акта. Добре, ще подпишете. Не, няма. Ако искат два свидетели да го подписват, не си длъжен да го подпишат. Пиши възражение, пиши имам възражение. Ето тук пиши имам възражение, ще ги представя. Ясно ми, ма да ми съществуващи глупости, както предния път. Излязъл съм на непресечена линия, на пресечена линия, пък съм се прибрал на непресечена. Не сглобам да като стопа да разгладам, че пак на метър ще има непресечена, ще има пресечена, непресечена. Доживях. На 33 съм за първи път мучат акт или нещо си, не знам какво е. Нето. Чакайте там да видим възможността. Чакайте още за малко, да се проверя дали. До туалетна мога ли да отидам?
Или все още не може? Аз може да отидам. Че направо... Да. Какво чакаме още сега в момента? Бойко бързо да се обади от третия сателит, че сме свободни от тези. Не, че тя, нали, проверката свърши, кой има, кой трябва да казва. Госпожата, нали се чурка, бе? Е, да, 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 ма ние си я вземем, ние за... ни пък за какво... Ние сме... Ние може да се тръгваме, да се тръгваме. Ние няма да оставим. Не е въпроса в това, защото за теб нищо не мога кажа, аз. Ама не е кавалирско. Първо, да, му, да не им разрешава да отидат туалетната. Сега това е... Проверката си е проверка. На дамата да не разрешават, това е долно и обещавам, че ще го изрежа това нещо и ще го пусна навсякъде. Не по негово съгласие. Не, аз обещавам, че това за жената ще го изрежа и ще го кача навсякъде. Специално това за жената. Да видят. Правим нещо, дето въобще. Все едно, кой знае какво става. Пак в момента нищо не то е едно протестиране, гледайте на, на едната страна там шли. Кой ще прат? Пак повече герои, те стоя на каранжела. Тук тук само достига да троша нерви с глупо се занимавам. Цело съм парещи, че моля се така е, ма чакай да минат проверките, ма чакай ти, ма чакай да минат. Еми. Май дихи, али иска рапота да се разминат. Боли със естия. Трябва да бях го измил го изтарял, но той за част ще да го ползвам. Не, оставя го и тръгна ходи цикъл, да оставя ми раз, че може да се да го пора. Ми ни бестартят. Ми не може да го подкарат. Че на мим се припека, докато си говорим обра. Скажи, ще си. Да, ще си спреш лайфа. И ще го изтрис. Той шестин човека го гледат в момента. Не, ти ли си на лайф? В ОДМВР Сливен. Има ли сайт? То нали? Все диверито бяха си пустали някакъв сайт и си пускаха клипчета от време на време. Високи заплати, за нови кубинки,
ти стират цигани, бе? Защото моите или твоите деца, като са разболеят, или чикат са разболиш, като ти, ако и цигани има, като ти не му искат за бъде, бе? На мене, като ти на помба за покъм, бе? Субровки с хи хляда за тези. Еми. Що да защо скуват цигани, бе? Тях я добре, бе? Проверката в първи кратер ги за колата. Ай, слушай ти ги, бе. Нари, не му върнаха лични карти, бе? Ми дай да си кой имаше. Върнати са ни лични карти, за кога да чакаме тук. Не върнали са в мен, не върши да ми карта. Не бе всичко ми е върнато на мен. И на него всичко ми е върнато. Всичко ми е върнато. Чакай малко, чакай. Чакай малко. Колегата не учи някакъв. Върнаха ли документи? Документите и моите и неговите всички. Казаха ли ти да тръгват? Защото и правяха някакви проверки. Добре ви, човек, аз не знам. Питам те дали са ти върнали документи. Върнаха ни всичко и в моите и на неговите. Всички документи. Какво стана? Какво стана тази проверка? И на мене ми омръзна да стоя тук. Ами на мен, ало. Хубаво с прикаме, ало да права бати. Няма кой да почерпи. Аз ще се изпекася. Че ви не мога. Я снимай че. Е, не видя ли на печалка и туалетата?